Ајде, специјален поздрав за Иван, Ивана Цафија, квартал Христо Ботев. Ја да ви видим сега. Рама мама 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 лей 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 лей. Чуете Иван, всички замълчавате. Щом го видите, само го заглеждате. Говорите много зад гърба му, а отпред не смеете дума да кажете. Колкото повече го обсъждате, толкова повече име си прави. Винаги напред и не се предава. Не може, не може да спрете Иван. Христо Ботев знае кой е напред. С вдигната глава през живота минава. Успех след успех той си добавя. Не може, не може да спрете Иван. Ајде, поздрав за Иван од Софија. Около себе си уважение печели, където мине. От София, квартал Христо Ботев, всички го знаят по име. Само напред, само нагоре, Иван винаги е на ниво. Ајде, един голям поздрав за Иван от София, квартал Христо Ботев. Да е жив и здрав, много късмет и успех, щастие за него, за семейството и приятелите. Само напред и нагоре. Опа! Не може, не може да спрете Иван. Христо Ботев знае кой е напред. С вдигната глава през живота минава. Успех след успех той си добавя. Не може, не може да спрете Иван. Ајде, Иван от Софија, Христо Ботев. Опа! На здраве!